Здравейте! Днес ще говорим за писане на имейли и то не само на имейли до приятели, а даже нещо по-важно от това. Как да пишем професионални имейли и също така формални и официални имейли. Какво трябва да има написано в такива имейли? И в този урок специфично ще научим как да започваме такива имейли. Какво трябва да стои в началото? Много важно и след секунди ще ви кажа. Здравейте! Добре дошли в Учи английски с Николая. Аз съм въпросът на Николая и да ви попитам. Вие абонирани ли сте за нашия канал тук в YouTube? Ако не сте, каня ви на официално. Ето тук пред всички. Мечка страх, мен не страх. Абонирайте се за нашите уроци, за да ви чувстваме като част от семейството на Учи английски с Николая. Това семейство все повече се разширява и оголемява. И преди да се върнем на английския, да не забравя да ви кажа, че ако желаете към тези уроци помощни материали и тестове, посетете моя сайт nikolayakrsteva.com. Там даже и реклами няма. Та какво казах? Днес ще пишем имейли. Да, точно така. В днешно време, както знаем, голяма част от комуникацията ни вече се извършва чрез имейли. На мен даже ми харесва. В много случаи предпочитам имейл вместо да говоря. Можете ли да повярвате? И когато ви се наложи да напишете имейл на английски, трябва да знаете как да започнете. В смисъл, на всички езици трябва да знаете как да започнете, но в случая ние сме учи английски с Николая. Учи английски. И за това ще се учим как да започнем писането на един имейл формален на английски. Много е важно, винаги е било много важно да знае човек как да започне едно нещо. Защото има различни начини, които ще разгледаме след секунда. И е важно с кого, какъв начин използваме. След като сте написали адреса, на който ще пратите имейла, под него има един ред, на който пише subject. Много е важно какво ще пишем в този ред. Гледайте да е кратко и ясно. Както казвам, кратко от рода на The meeting tomorrow, my new project, problem with my computer, taking a sick day tomorrow, за да може от среща човека да знае кога да чете имейла, спешно ли е или не е, и да знае горе-долу за какво се отнася. Ако нещо е супер спешно, можете да пишете emergency или urgent. Така, че трябва да сте много внимателни от самото начало на всеки формален, професионален или официален имейл. И сега преминаваме към самото съдържание на имейла. В началото винаги трябва да има поздрав, обръщение, което на английски наричаме greeting. И то правилният поздрав, правилното обръщение. Наблягам, много е важно да знаете с кого си пишете, защото аз много пъти съм получавала имейли, започвайки с Dear Sir and I'm not a Sir, и в такъв случай даже няма и да ги прегледам. Няма изобщо да го прочета този имейл или ще го прочета, ако ми е супер скучно и нямам какво друго да правя. Защото тези хора, които са писали Dear Sir, при условие, че аз съм жена, не знаят изобщо, нямат идея до кого пишат, колко може да ми е важен такъв имейл. И тук въпросът е как да напишем правилният поздрав. Универсални поздрави. Hi, hello. Тези две думи са много подходящи. Те са едновременно формални, но и не много формални. Подходящи са и за приятели, и за боса ти, и за хора, които не познаваш. Затова казвам, че това е нещо универсално. Няма да сбъркате, ако кажете hi в началото на имейла или hello. Ако знаеш името, можеш да го залепиш веднага след обращението, което ще стане hi Jim, hi Lara, hello Bob, hello Sandra. Ако има име до hi, значи познаваме
И признавам, че познаваме човека в такъв случай или му знаем името, дори и да използваме името му, поздрав може да мине и за формален, и за приятелски, или поне такъв случай в щатите, защото тук е прието да се използва първото име много често и не минава за фамилиарничане, а е много прието така да се обръщаме към хората. Така че, Hi Lara, Hi Bob, Hi Sydney, нали? Това също е много приятелско обращение или hello, ако сложите там. Защо казвам, че поздравът е много важен? Защото ако е много формален, вие ще звучите много дистанцирано и хладно, даже студено. И имейлите, когато са за колеги, забележете, трябва да звучат професионално и учтиво, но в никакъв случай студено. Там разликата е много тънка и много леко и технично може да се сбърка много лесно. Ако пък започнете да фамилиарничите, да скъсявате дистанцията прекалено бързо, може да прозвучи непрофесионално. И златното правило е да държите такава степен на формалност, каквато спазва от срещната страна. Ако те ви пишат Hi sir или Dear Nikki или Good morning Mr. Георгиев, вие със сигурност няма да започнете имейла си или моля ви не започвайте имейла си с Hey you, what's up, how you doing, като Джоуи от Приятели, ами ще продължите в същия тон. Понякога един имейл се превръща в верига от много имейли, когато сме си продължили с комуникацията на определена тема. И имейлите са станали повечко. Превърнали са се в верига от имейли. В такива случаи встъпителният поздрав във всеки имейл вече не е задължителен. Но първият имейл винаги трябва да има поздрав. Други поздрави, универсални, без значение дали е до приятел или е до официално лице или до някого, когото не познаваме, много хубави поздрави, универсални са Good morning, Good afternoon, Good evening. Също е достатъчно формално да започнете за започване на формален имейл или пак отново универсално започване на имейл. Така може да започне имейла и до приятел. Като например, може да кажете, ако знаете на шефа си името, може да кажете Good morning, Mr. Taylor, или пък Good morning, everyone, ако примерно изпращате този имейл до повече от един човек. Или Good afternoon, Mr. President, това е прекрасен поздрав, ако пишете имейл до президента на някаква компания. Освен по този начин, можем да започнем имейл формално, топло и учтиво, като кажем Dear Lara, а можем да кажем и цялото име Dear Lara Smith. Това е когато знаете името. А и може само да кажем Dear Mrs. или Dear Miss Smith или Dear Mr. Smith или Dear Hiring Manager, ако не знаете името, но знаете длъжността на човека, до когото пращате този имейл. Или да пишете Dear Inventory Analyst или Dear Operations Supervisor. Много често, ако сте си писали вече с този човек, можете след поздрава да пишете следното. How are you? Като, например, Dear Lara или Hi Lara или Hello Lara или Good morning everyone. How are you? Това е много също приятен поздрав и питате как сте, дори не е задължително да знаете, да познавате човека отсрещна. Но това е много формален и в същото време и много приятелски топъл поздрав с How are you? Да покажете някаква загриженост и да продължим с едно също хубаво изречение, за да покажете такава загриженост е I hope this email finds you in good health. I hope this email finds you in good health. Значи можете да изпуснете тук How are you? Ами направо да кажете Hi Mr. Supervisor. I hope this email finds you in good health. И да продължите с останалото. Това е много учтиво, много хубаво, топло и формално в същото време започване.
В общи линии до сега ви давах предимно и само универсални обращения към универсални обращения, които могат да ви, да ви служат и за обращение към приятели, близки хора, а и към официални лица. Едно нещо важно искам да отбележа тук. Когато пишете до някого, но не знаете до кого, до някаква инстанция, например, и не знаете кой ще чете писмото, и не знаете каква титла да сложите, а камо ли името, дали да е sir или madam, дали човекът е male или female, можете да използвате следното изречение. To whom it may concern. Обикновено, това е много формално, много формално изречение и се пише само до институции, организации, където не знаете кой ще чете този имейл. Дали ще е съдия или прокурор, дали ще е служител или застраховател. Или също можете да пишете така: Dear sir or dear madam. По този начин се обръщате към някого, който не знаете кой е. Или пък да напишете Dear Sir or Madam. И тези три начина са начини, по който да започнете своя имейл, ако не знаете към кого се обръщате. Ако обаче се обръщате към приятели, можете да напишете следното: Hey man, hey girl, what's up? How you doing? Или ако не сте се виждали отдавна с този човек: How have you been? What's happening? Long time no see. Това са по-неформални форми, с които можете да пишете на хора, с които сте близки, но в никакъв случай не на боса си или на колегата в Германия, който не познавате. Много е важно да прецените добре с какво да започнете имейла си. И пак наблягам, много зависи на кого пишете. По започването можете да накарате един човек да прочете или да не прочете, или да не прочете имейла ви. Ние пък ще гледаме да запазим този урок sweet and short и ще се ориентираме към приключване, особено аз ще приключвам вече. И в някои от следващите уроци ще говорим за това как да напишем остатъка от този имейл. Но сега, за сега толкова, вие ни пишете, харесвайте ни, защото сме си много за харесване. Аз отивам да подготвям новия урок. Goodbye everyone and take care!